Два Мишелова, Белу Пашат и Обикновен бяха освободени днес от екипа на Спасителния център на Зелени Балкани. Единият е пристигнал в центъра с явни признаци на интоксикация. Птицата е намерена в покрайнините на града и е яла гълъб, който жив е бил намазан с отрова. Приехме птицата в Спасителния център и близо час и половина правихме промивки на гушата, като от цялата гуша извадихме цялото хранително съдържание на птицата, която е изяла самия гълъб. Съответно изпратихме проби за токсикологичен анализ и се установи, че птицата така или иначе е била отровена. Все още установяваме какъв тип е отровата, тъй като масово повечето гълъбари тровят и мажат своите гълъби и ги пускат, за да ги ловят хищниците с отрова, която е наречена ланат. Но в този случай може би отровата е друга, защото ланата е свръхтоксичен и птицата умира много бързо, за няколко часа. Тоест гълъба е бил намазан жив с отрова. С каква цел? Точно така. Гълъбарите като цяло в близките дни не пускат своите гълъби, разбират се всичките заедно, не ги пускат и накрая след 3-4 дена взимат от техните гълъби, мажат ги с отрова и ги пускат. Съответно, хищните птици улавят много по-бързо и по-лесно домашните гълъби, отколкото дивите гълъби. И така по този начин гълъбарите намалят биоразнообразието специално към видовете, които се хранят с гълъби. Птицата е намерена случайно от ловец. Как открихте отравената птица? Ами разхождах се тук по полето назад и кучето, в смисъл на 200-300 метра напред, затича се и зала на място. И птицата беше, като отидох, птицата беше там. Жива? Жива беше, да. Как установихте, че е отровена? И до нея имаше разкъсан гълъб, който беше боядисан с розова боя, най-вероятно маркиран, за да се... Тоест боята е била видна? Да, да се различава от другите гълъби, че той е намазан с отровата. Обадихте се, спасите. Ами да, аз се познавам с руско, обадих му се, казах му какъв е случай, той дойде и привраха. Днес на свобода бе пуснат и обикновен мишелов. Втората птица е пак мишелов, само че е обикновен мишелов. Най-често срещаният хищник, който виждат хората, когато се разхождат по магистралите или по второстепенните пътища. Тази птица пристигна при нас с щупен радиус и луна. Направихме остеосинтеза, близо 3 месеца се рехабилитира птицата и сега видяхте, че я освободихме. Вече не знаем до каква степен ще може да лети на 100%, но така или иначе на птици, които имат голям шанс да бъдат освободени в дивата природа, предпочитаме да ги освобождаваме, отколкото да ги пренасочваме в зоопаркове. От екипа на Зелени Балкани се надяват и двете птици бързо да се адаптират към естествената си среда.